караш, отпускаш от тук от пияното. Бягаш и го отваряш за завоя. Ето ти е грешка, трябва отвънка, вътре, вътре, да го задържиш още до края навътре и от тогава да го насочиш навън. Ясно. Това е, това ти е тази грешка. Тук добре го караш в момента, браво. Но гледай кръка да ти е малко по-назад, защото малко ти е пак напред. На самата степенка. Да, малко по-назад. Тук надясно, сега имаме по-голяма скорост, но отваряй тялото, леко го бутни надясно. Рамото не го отварям достатъчно, да, не го прибирам. И го по този начин. Стоиш малко по-изправен. Забравяш и затова по време на движение ти показва, може да се сетиш. И затова трябва да го пуснеш. По този начин, както говорих, людей. От тук излизаме. От тук до тук искам да подадеш газ. От тук до тук. Подадеш газа, да изтегли мотора. А не да са, нали, да просто да се движим. От тук леко подаваш газ до тук. Тук затваряш газта, прибираш и от тук пак газ с прав мотор. Така, от тук затваряме този завой с затворена газ и от тук отваряме пак. От тук за да отваряш по-добре. Тук на спирането, където е, на влизането на 8 завой след да те правя левия, можеш да го отпуснеш с малко по-голяма инерция. Да го отпуснеш и не да застанеш тук, в средата, ами виж къде ти е линията, която трябва да застанеш. Ти застанеш тук и си го затваряш леко. Трябва от тук, като го затворим до пияното, навън, от тук нататък след завоя навън, навън и по този начин от тук. От тук прибираш и си до завоя. Даваш газ, позиционираш в средата, тук в тази лека чупка и тук цепим диагонал направо към завоя, десно и обратно. Който трябва да го направиш, ти си вън тази линия, тази е грешната ти. Разбираш ли? Ти си тази. Ясно. И трябва да го напускаш от тук завоя, където трябва да си още вътре в него. Тука. Тук казахме добре. И позицията на тялото още. Тук, пак повторям. От тук, като излезем, почваме да даваме газ до тук. Тук затваряме гъста и го прибираме с инерцията. Това искам от тебе. Даваме газ, насочваме го навън, прибираме вътре и тук от точката, която са, до пияното вътрешно, която съм ти е направил, даваш газ. Това трябва да направиш тази сесия. Старая. Да.